финансирането за Украина, какъв беше проблемът? Да погледнем от към хубавата страна. Другите 26 са обединени около точна сметка, с ясни приоритети, с ясни суми. Така че действително остана само унгарския премиер. Затова и решението беше, че в момента продължаваме с тези изчисления и през януари ще направим една допълнителна среща, за да се опитаме да вземем и неговото съгласие. Извънредна среща? Да, извънредна ще бъде. Господин премиер, вчера казахте, че Европейската комисия е медиатор, ще ни бъде медиатор в нашата стратегия за Шенген. Това се потвърди още миналата нощ. Председателят на Европейската комисия се е срещнала с австрийския канцлер. Моля ви да ни разкажете какво друго се случи през нощта и какво е от тези срещи, какво стигна до вас позитивен лист. Всъщност срещата беше обща. Бяхме заедно с румънския президент, с канцлера на Австрия, при госпожа фон дер Лайен. Това, което направихме е да обясним, че за нас сухоземните граници са важни, да направим едно предложение как би могло да се подходи. Така че остана за последваща дискусия. Това е, което имаме за момента. Преговорите продължават, както казах, ще бъдат до последния ден. А не е ли имало среща на четири очи фон дер Лайен, не Хамер? Аз не знам за такава среща. Имахме обща среща. Господин премиер, в разчета на актуализацията на бюджета са предвидени 2 милиарда за засилване на външните граници. Доколко в тази сума имаме сума за нас? Не са разбити по отделни граници, но със сигурност част от тези средства ще бъдат насочени за техническо обезпечаване, за изпращане на допълнителни патрули от другите държави. Така че да, това има пряко отношение към защитата на нашата граница с Турция. А като казвате последен момент за Шенген, кой е този последен момент? Ще видим. Нека да видим каква ще е реакцията от другата страна на това, което сме предложили. При това ви посещение или в Брюксел очаквате да видите каква е реакцията или следващата седмица? Моля ви да ни ориентирате в календара. Това не зависи само от нас. Нека да видим австрийската страна. Тя също трябва да се ги обсъди, така че нека да минем на следващия етап. Ще разберете, когато има нещо ново. Ще се възползвате ли да потърсите някакво съдействие от международни институции, лидери и ваши колеги за съдържание кораб? В момента има институции, които са ангажирани. Както знаете, обикновено там трябва повече тишина, за да се проведат също преговори. Все още има известна неяснота как ще се развият нещата през следващите 1-2 дни, така че следиме го, но за момента няма нужда от допълнително усилие. Господин премиер, добра Аз не мога да кажа, че това е точно подхода. Както знаете, Унгария си прие спорния закон, заради който бяха част от спрените средства. Имаше решение, всъщност беше още преди вчера това решение, че те ще получат средствата, така че не е имало такъв директно, вие ще получите парите, ако направите еди какво си. Обратното, всъщност, парите бяха решени преди да започне Европейския съвет. Господин премиер, вчера по време на съвета, първия ден на Европейския съвет, попадна с годишно обръщение на руски президент Владимир Путин. Той направи едно много знаменателно изказване, че след руско-турските войни цялото Черноморско крайбрежие е станало руско. Какво съзирате ли нещо в това изказване? Как бихте го изтълкували? Конкретно за нас, да. Ако се върнем даже няколко години назад, ще видите поредица от изказвания, които издават имперски амбиции. Тези имперски амбиции включват доста от сегашните държави, включително част от държавите, които са в Европейския съюз. Така че в известен смисъл нищо ново. От друга страна, разбира се, трябва да внимаваме за тези изказвания, защото преди това те изглеждаха като изказвания, след което се оказа, че някои от тях се превърнаха в план за действие. Така че, разбира се, трябва да внимаваме за това. Има ли план за действие към България?
трябва във всеки случай да внимаваме какви са следващите действия на Русия и как ние трябва да бъдем подготвени за тях. От доста време, доста хора казваме, че трябва да се внимава в това отношение. Надявам се и българското общество най-сетне да почне да чува, че има нужда от внимание в тази посока. Аз не бих правил тази връзка. Това, с което се подготвяме, е с интегрирането в структурите на НАТО и превъоръжаването на българската армия, включително съвместно в учение с други войски на НАТО, така че да бъдем готови, ако нещо, не дай си Боже, се случи. Премиер, за днес остана темата близък из позицията на България. Позицията на България е, че всички форми на тероризъм са неприемливи, че атаката на Хамас беше изключително брутална, трябва да се направи всичко възможно, за да се премахнат възможностите тя да се повтори в бъдеще. Големия въпрос е как. Както знаете, Европейския съюз застъпва идеята за две държави. Както знаете, търси се политическо представителство на палестинците през палестинската автономия. Така че има различни варианти за бъдещето. Въпросът е как да се осигури това бъдеще и как да се тръгне към него. Това са въпроси, които ще обсъждаме днес. Някои държави настояват за санкции към...